Уважаеми приятели, след думите, които казаха преждеговорившите председатели на Общинския съвет Стара Загора, Емил Христов, заместник областния управител, народният представител Аксения Тилева и други, и словата, които бяха изречени, на мен сега ми е много трудно да измисля нови думи. Да кажа нещо, с което да ви впечатля, а и твърде много се вълнувам, за да мога да бъда така железен в приказките си. Заради това ще ме извините, ако някъде нещо объркам, но вълнувам се, защото си спомням как преди 4 години от тази трибуна по подобен начин, разбира се, пак при така пълна зала, ние ви поискахме на вас доверието за един отбор от общински съветници, за един отбор от кметове, водени от една млада и крехка, тогава изглеждаща крехка жена. Тя и сега изглежда крехка, тази жена. Но се оказа жена с желязна ръка, жена, която може да дисциплинира, която може да ръководи и с виждане далеч напред зад хоризонтите. В предишния общински съвет ГЕРБ имаше 15 общински съветници от общо 37, което даде възможност на партията да управлява съобразно поставената си програма. Надявам се, че в новия общински съвет, за който ние представяме пълна листа от 37 общински съветници, както е било винаги до сега, надявам се, че в този нов общински съвет ние ще имаме още по-добро числено съотношение в полза на партията, за да можем с по-голям замах и още по-добре да решаваме проблемите на града. В този общински съвет искам да подчертая, беше най-успешен от всички. За сравнение само ще ви кажа нещо, което неговия председател е изложил в своя отчет, че този общински съвет, бившия или сега приключващия общински съвет, е приел 2 пъти повече решения. Това означава, че е обработил 2 пъти повече документация, отколкото предишния общински съвет, от предишния мандат. Това означава обаче, че и администрацията е била 2 пъти по-натоварена. Аз съвсем така наблягам на практичните неща, но тези, които са важни, защото е много важно кой стои в общинския съвет. На мен ми е възложена задачата да ви представя специалисти, хора, експерти от листата на политическа партия ГЕРБ за кандидати за общински съветници. Те са 37 на брой. Надявам се, вие да ги харесате, да ги одобрите и по-нататък да гласувате за тях. Листата, т.е. отбора, се води от председателя, сегашния председател, до сегашния председател на Общинския съвет, Николай Златанов, който е председател на този най-успешен пакет на Общински съвет 2011-2015 година. По образование е юрист, работи като адвокат. Един сравнително млад човек с много хъс, с много любов към работата. Аз с него работих като негов заместник в течение на 3 години и мога да ви кажа само най-добри думи и слова. Един мъж с характер. Това е Николай. Ангел Бонов, инженер от Технически университет Габрово, специалност електроника, работи в частна фирма. Аксения Тилева, педагог, народен представител от политическа партия ГЕРБ и 42-то Народно събрание на Република България. Стенемир Юруков работи в исторически музей Скрам. Радиана Стефанова, педагог, директор на Средно общообразователно училище Екзархинтин Първи Казанлък.
Даниел Цокев, педагог и активен спортист. Боян Каличков, финансист, председател на младежката структура на ГЕРБ Казанлък. Георги Щерев, земеделски производител, представител на село Енино. Галин Иванов, завършил международни икономически отношения в Московския държавен институт в Русия и финанси в Англия. Теодора Георгиева, библиотекар, служител в Общинска библиотека Искра. Доктор Стефка Димитрова, лекар в неврологично отделение на многопрофилна болница за активно лечение доктор Христо Стамболски. Никола Джигов, ръководител производство в частна фирма, представляващ село Черганово. Станислав Коев, адвокат, специалист в търговско и данъчно право, един от малкото български адвокати, явяващ се в Съда на Европейската общност в Люксембург. Генчо Генчев, управител на частна фирма, председател на общинската структура на предприемачи ГЕРБ. Димитър Баяслиев, инженер, завършил Технически университет София и Полицейската академия Симеоново. Галина Бонева, икономист, началник отдел социални закрила град Казанлък. Борис Кърчев, предприемач, електроинженер от Технически университет Варна. Сезай Велиев, поддръжка на зелените площи в община Казанлък. Нет Карашева, педагог, директор на Обединено детско заведение Еделвайс Казанлък. Христо Христов, кмет на село Ясеново, мандат 2007-2015. Николай Пакиров, магистър инженер, електроенергетика и електрообзавеждане от Висшето транспортно училище Тодор Каблишко в София. Доктор Мехмед Мехмедов, лекар в служба по трудова медицина, персонал, акционерно дружество. Иван Гитев, магистър фармацевт от Медицински университет София, управител на верига аптеки. Иванка Шопова, педагог, кмет на село Горно Черковище, мандат 2007-2011. Валентин Кралев, завършил специалност регионално развитие и политика, работи в частния сектор. Йоанна Комитова, икономист в банковия сектор, главен счетоводител в банка. Георги Видев, инженер, завършил Висш университет по архитектура и строителство София. Работи като главен експерт в областна дирекция на Държавен фонд земеделие. Десислава Бозева, социални дейности, трудов медиатор в Бюрото по труда. Николай Маринов, инженер, завършил Технически университет София, общински координатор на КНСБ. Велина Стойчева, член на адвокатската колегия Стара Загора. Мария Гинева, магистър специална педагогика. Има над 15 годишен опит в социалната сфера и работи с рискови групи. Стефан Драганов, инструктор по автомобилен спорт, председател и спортен менеджер на автомобилен спортен клуб Еко Рейсинг Казанлък. Клубът е 6-кратен отборен шампион на България. Иван Катанов, възпитаник на Международната академия за управление на персонала в град Киев, Украйна. Стефан Пичков, предприемач, управител на магазин. Дечко Пейчинов, инженер, завършил Тулски държавен университет Русия, доктор на техническите науки от същия университет. И Мария Цонева, икономист, дългогодишен турист в хор Петко Станов, член на Федерацията на независимите синдикати от леката промишленост. И така. Представих ви ги. Видяхте ги. Това са едни сериозни хора. Между тях няма някой, който
да предаде отбора. Няма такъв, който да не е подготвен. Много от тях са били в стария общински съвет. Познават работата и могат да помагат на тези, които са нови или които ще бъдат нови. Отбор от 37 човека плюс 19 кандидати за кметове. И номер 19 в бюлетината. Това е подготвен отбор. Отбор с потенциал. И този отбор е воден от човек честен, човек достоен, мечтател, човек с широки хоризонти, който вижда далеч, човек, който може да търси, а може и да намира решение. Това е настоящия кмет на нашия град, на нашата община и бъдещия кмет на Гъсълък, госпожа Галина Стоянова. Това е стопанката на нашата община.